Здравейте, хора! Днес снимам видео. Невъзможни йога пози. Дали ще бъдат невъзможни или възможни за мен? Пишете долу в коментарите. Дали смятате, че ще успея? Първо ми оценете аутфита. Аутфит! Това е направено от моят клин. Гурките ми клин беше ми жал да го отрежа така. Ето и си беше скъсан. Така, да започваме. Първо трябва да ги намеря. Невъзможни йога пози. Чакай. Пет йога пози още в леглото. Ниво лесно. Ти просто лично. Ами добре, ще видя това. Добре, добре. Добре, вече не ми се гледа. Като го... Като... Правилното видео ще се върху. Така, хора, намерих нещо. Не знам точно какво намерих. Аз съм... Нека да го пробваме. Вие ви сте. И да го направим. Айде. И трябва да се държи така една минута, поне доколкото разбра. Кой да знае? Йог. Добре сега. Ето тук. И трябва да издържа поне една минута. Ето так. Така. Така. Тук проблем ще бъде много трудно. Мама, не ми се. Не искам. Айде се. Вот он обещал, обещал. Ама ще гледам тук таймер. Часа ще гледам. Добре, и 57 там, ако кощо. А, да, ето така. Чакаме да стане 58. Човек много се измора да направя просто ето така. Ще си стоя така. Ама няма почивка. Добре. Ще се върна с следващата йога поза. Хора, следващата поза е малко по-трудничка. Поне за мен. Не ми забравя. Това ми изглеждаше много трудно. Абе,
Добре. Вън. Не. Излез от кадъра. Излез от кадър. Не. Ани. Абе. Вън от кадъра. Добре. Все пак да го... Аз ще го направя пък. Толко ще не ми пречи. Мърни се. Моля те. Моля те. Гледа. Вижте го кафината. Е, гетината. Големината. Ще го поставя от другата страна. А. Хора, аз ще го изгоня от стаята. Аз ще го изгоня от стаята. Нека да продължим. Стигаме от дядцето. С тази полза. Правя. Ето. Ето така. А не, това е невъзможно. Седа на глава. Ето това е. Аз не мога повече. Не мога повече. Не мога. Аз ви показах какво беше. Така. Така. Хубаво на миналото полза. И така. На глава. Събърна с третата. Така, третата полза. Ето така. Значи като съм легнала, трябва някак си така да се изправя. Просто се отказва. Трябваше ми някак си по-така да се изправя. След това правя. Как ми трябва да отида до крака да ми според възможностите ми? Да, това са моите възможности, да. Това са моите възможности. Ако видяхте, без проблем си стигам до колената, без да се свивам. Както виждате, окей съм си. Правете така, правете така. Връщате си краката. И минавате надолу. И да. Не е задължително толкова много. И връщам се с четвъртата полза, ако намеря. Следващото нещо си няма да чак пък толкова трудно. Не ми затише много трудно. Но това път в обратната посока. Лягам. И просто трябва да си сложи двата крака на другата посока. И защо си мисля, че ще е по-трудно? Той стига да съм си настил. Ей, спокойно вижте. Разтягане. Това разтягане или пишете долу коментарите. Това разтягане ли, защото аз не разбирам. Знам някои неща, които са наистина за разтягане, като ето това. Ами, май ще пребия, защото съм и знам също така за ето това. Просто ако го направя отгоре моста и на килимче тук има, ще ми се подхлъзне. Хей, аз ще пребия, затова ще го направих отдолу. Просто знам, че погледнете какво имам. Махам го това. Чудо. Просто знам, че мога. Ето това. Пробайте се и вие.
Значи, лягат и така, ръката така, ръката така, за да направите мост. Така. След това, колкото не може, пълна вътре. Ние ще опитам да вляза в едно квадратче. Изи. Само да ви кажа, не го правете насилствено. Ако го правите насилствено, може да си повредите. Правете така. По принцип, на аз стоя на мост, ми е малко изморито. И това бяха всичките йога пози за днес. Пишете долу в коментарите, искате ли още йога пози. Пишете, ако искате, искам още йога пози. Ако не искате, не искам йога. Просто не пишете. Или не искам йога, още повече йога пози. Да, абонирайте се, оставете един лайк и... Скоро.